На кого викаш? На кого? Къде пуши, къде? Огоре, там пи печка. Аре, нека да се спил при печката, си да ги пува Мони, да не го види билата Мони. Бълата си иде. Що си това? Активно си. Лапата ти гъпна, ама бол. Лапата ти гни нагоре, бе. Вие са там малко. Вие ще га сяха, бе. Ще ти насипа само газета, какво се чудиш. Ето, дай стой. Ето, дай стой. Ето, дай стой.
Hajde, budem čeda. Hajde, vari, čakaj. Daniel, ajde, prima se zove, be. Ko se zove? Brat. Brat, to ne puši. Ako puši? Tri. Da vi mnogo tu se tamo. Sarve. Не по-вшива там. По-вшива? Я бля, такие печи. Ти ще по-вшива. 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 Ти ще Не режай, не начал. Молим и кащи. Как? Мы сички молим и не видишь. Да е, заповедай. Добрый день. Добрый день, подошел. Чистито. Майно с уроки идиш, да? Сядай тога, сядай. Я да почерпай. Си. Чистито дошел. Си. Ракия ли же? Ракия. Е, какво ти имаю? Ракия, вино. Не, а на тренка. Почерпа тук за видео, защото аз пия много такова, много ракия пия. Чакай, стани я аз. Да, един път ще я дигна. Жене, ти тук не е. Ела си не ли учиш лончо тук, ела питай какво правят, Майя, где са? Чу ли? Ела, я си ми сложил тук. Всичко има, бе. Ево, тук виж, съм купил касети, ще ти дам да видиш. Я купил. Да. Е, тази налепа брия новата. Ай, да бъдем крепки или по-добре. Това е на кино, сега. Ти какво правиш, не си на работа? Тук нали се пуши? Можеш само да пали, бе. Си дошъл на разсурва, къде е скрега. Трябва да разсурва, бе. Да се лакам, си трябва да отвън. Не мисли тук, бе. Не, само отпуска малко и леко чакай да видим това, да си купим видео. Това съм болно ще бъде. Не, това се е практично. Благодаря на това. Добре дошъл, Баймитко. Мерси. Задачо, а ти за Митко бъдеш? Чакай. А ти сложа какао, искаш? Чадар, на колко години стана ти? На колко години? Кажи, бе, кажи на колко си? 8, кара 9. А, не. Колко? Кажи колко. Колко? Кажи, бе, че вдача. 8? 8? Е, ми в първи клас. Това си калинчи, те са побрати ми. Да, няма снег. Жил да намерим. А, има. О, на пощада има, то се намира. Ще дадам с маската. О, беше се. Ти одиш на работа? Ай, ай, бе. О, я уйду. Не, я, дейте, иди. А, бе, дига, бе, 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 и си хубаво, майка Магни. Магни не може да я отдей. А ти си на 8 години? Да. Имаш ли двойки? Да. Е, не му пишат пирата. Оценки, оценки. Коя другарката учи? Не знаеш. Не знаеш, не видя да знаеш. Кажи. Ай, другарка. Да, госпожа. Да, госпожа.
Изживлявам. Другарки вика. Другарки има то. Ягоден. Новото. Новото. Ново, старо. Много парени. Много парени. Калинка за колко дена? Сега снима ли? Кой е хапал бе? Кога ще дойдеш някакъв път на филма? Калина, си от твоя клас ли за тия момчета? Где си лаптука? Да закриш там. О, добре дошла. Жени, добре дошла. Сяде. Сядам. Какво прави Павлинчо? Нищо. Кога же тако? Кога же той замина ли си? Ти кога си вариш? Илия, кажи нещо, ти се оплаши, май. Опчи! Не се за оплаша, бе. Вика, не изгаря на тъщата. Ааа! Ай, жена, жена. Ето ми научила. Ай, кара тия шара на джеви. Айде, знаеш ти. Ай, знаеш, не се веща. Връзко шоу.